този път. Вики, ще дойдеш ли за мен? Мамо! Лело, Вики, ще дойдеш ли с мен за малко? Ще идем да програма, да ни помогнем водичка да вземем. Най-лико ще няма да преваря водичка. Не мога. Няма, не мога. Така утре ще взема. Защо да стои мирно? Нека да си шава. Хайде си мирно. Тя гледа телевизия. Хълца. Дай му вода да пина. Ани. Може ли да пина вода? Ама аз нямам да ви предавам. Гукни, Ани. Ани, гукни. Вики и Ани пише на шишето. Ако я приварят, смята много. А тя че е приварена, но до сега не